В тази къща сме монтирали също така и две мултисплит системи, като едната е с едно външно тяло с две вътрешни, а другата е с едно външно с 4 вътрешни. Мултисплит система означава стандартната сплит система при климатичната техника. Представлява едно външно с едно вътрешно тяло, т.е. колкото вътрешни тела имаме, толкова и външни трябва да имаме. При мултисплит системата там може да комбинираме вече едно външно тяло с до 5 вътрешни тела, нали, които да работят, да бъдат закачени на едно външно тяло. Тук в случая, за да спестим място отвън, да не загрязняваме фасадата и така нататък, после ще покажем как е монтирано на външното тяло. Сме избрали две мултисплит системи с идеята за минимално ползвано пространство отвън. Също така къщата има подово отопление, климатиците целта им е само единствено охлаждане. Те може би няма да бъдат ползвани почти никога за отопление. Заложени са предварително тръбен път, направени са, кондензите са вкопани в стената и са прекарани където трябва, за да се изтича. Това, което е важно, нали, да кажем, може би, че понеже всички кондензи са вкопани в стената и се връзват към мръсния канал на къщата, ние сме направили едни ески, които ески от тръби от полипропилен, които ески задържат водата и играят ролята на както работят сифоните, така да се каже, да не връща миризмата от вътрешното тяло на климатика. Това ние сме го направили тук, за да не връща от мръсния канал миризмата и да минава през вътрешните тела, което би се случило, ако не се предвиди, нали, предварително това нещо. Другото, което сме направили, нали, освен да положим тръбите и кондензите предварително, ние тук лично доставихме климатиците с вътрешните тела, с идеята, че във вътрешното тяло имаме шаблон в самия комплект, т.е. на климатик имаме шаблон, по който се разпробиват дупките за вътрешното тяло. Понеже тук имаме множество кабели, които минават навсякъде, ние сме разпробили предварително. Това обаче не е много валидно специално за този климатик, защото това е единствения климатик, в който имаме плочка и след това сме дупчили върху плочката. Тоест ние го продупчихме предварително, заложихме си дюбелите, но след това използвахме плочката като основа, докато на всички други стаи си имахме заложени дюбели преди шпакловката, след като се шпаклова, направиха се мазилки, боядиса и така нататък. Ние просто дойдохме и си хванахме вътрешните тела, без да дупчим и да имаме риск от това дали ще оцелим някой кабел, дали ще трябва да правим дупки, замазвания наново. Може да отидем в другата стая да ви покажа на климатик, който не е на плочка монтиран, как е създаван ефект. Елате сме.